Последният голям ремонт на улиците в Русе бе направен преди повече от 10 години със средства, получени чрез кредит по време на кметуването на Елеонора Николова. Предвид изминалото време е крайно наложително да се направи основен ремонт, е становището на кметската администрация сега. По думите на заместник-кмета по комунални дейности Наталия Кръстева, проблемите с пътищата са трупани години. В момента общината прави обследване както на централните пътни артерии, така и на малките улички и междублоковите пространства. След това ще бъдат правени калкулации и ще се търсят механизми за финансиране. Ремонтът ще се прави от общинското предприятие комунални дейности, а приоритет ще бъдат основните пътища в града. Предвид големия обем на обследване на улиците, ремонтът ще започне през следващата година.